Сега набързо ще ви покажа и другите книжки, които имам от поредицата на Usborne за Touchy-Feely Books. Ето тази That's Not My Duck, това не е моята патица. Знаете вече за какво става въпрос. Детенцето пипка на всяка страница разни повърхности и се забавлява. Ето, това не е моята патица. Крилата й са толкова меки. Това не е моята патица. Стъпалата й са на много бабуни. Това не е моята патица. Коремчето й е много донапренено. Това не е моята патица. Яйцата й са много гладки. Това е патицата ми. Патенцата й са толкова пухкави. Както казах, навсякъде се появява тая мишчица и детенцето може да я търси след 18 месеца вече, като навърши нагоре. Ще може да се ориентира къде е мишката, има я навсякъде. Ето сега, That's Not My Duck. Сега ще ви покажа в следващите видеа и другите такива.